Аз съм Петър, изпълнявам чайката на Чайка Фест, която е изработена от нераждаем листов материал и ще е с размери от порядъка на 180 см. Чайки, майката, лелята, свекара, свекървата. Това е чайката, която е по мой проект, която ще стане емблема на фестивала. Това е първообраза, оригинала, който ще застане на сцената. Ще бъде с размери около 1,80 размер на крилата. След това, като мине фестивала, ще бъде монтирана в градска среда. Чайки, дъщата и дъста. Чайки. Понеже чайката ще бъде изложена в градска среда и съответно е добре да се подсилят крилата. В тази област, ето е кокала, ще има такъв тип елементи. Захващането ще бъде най-вероятно или на проволки, висящо, 3 проволки, или тръбно. Това ще е част от опашката. Ето елемента, който трябва да се бигола, задната част, лявата опашката. При биголването ще се получи, ето така ще изглежда елемента. Това са ми елементите, които затварят коремната област на чайката, които ще се биголат по даден градус, за да прилепнат към страничните капаци. В тази област. Това са елементите. Корема, които аз държа в момента.